Така, задача номер 3. Геометрична прогресия, за която А1, първият член е равно на 81, Q е минус 1/3. Търси се седмия член. Формулата също може да се намери в таблицата. Гласи, че А7 е равно на А1 по Q на 6. А7 е равно на А1 го имаме 81. 81 по Q, което е минус 1/3 на степен 6. А7 равно. 81 го представяме като 3 на, понеже тук имаме основа 3, 3 на четвърта. 3 на четвърта, нали, 3 по 3, 9, по 9, 81. 3 на четвърта по минус 1/6 на положителна, на степен, на четна степен дава положително число. Тоест 1 на 6 върху 3 на 6. Но 1 на 6 си е единица. Равно 3 на 4 върху 3 на 6, от което остава единица върху 3 на 2. Или А7 е равно на единица върху 9.